Може ли тази моничка? За това мече. Добре. Може ли това жирафче? Не, то си ми е много скъпо, няма да ти го дам. Голяма си скрънза. Ами да, скрънза съм, скучно ми е. Дай на мен, особено като гледам тези тъпи тапети. И нашите колко пари са дали, а не искат да ни купуват лепенки. Да. Хайде да ги отсветим. Как? Ви с нашите лепенки. Давай! А слагаме най-костенурка, Моничката. жирафчето. А на мен не го даваше. Така ще е по-красиво. Ай пак ще го гледаш. Едно мониченце. Една звездичка. Меченце. Мама и тата се прибират. Мамо, тате, елате! Хайде, мамо! си. Нови трапети! Мамо? Тате, спокойно ще го трепя. Малко се скъса. Тате, ще го правя спокойно. Замаса се. Бягай! Искаш ли да играем с новите кукли от 1 юни? Но мама не ни дава! Ами нищо, докато я няма, нали? Няма да разбере. Добре, хайде. Аз имам тази. Винаги най-хубавото. Еми. Аз съм по-красива днес. Да, бе, аз съм. Паднаха им главите. Ужас, какво ще правим сега? Това бяха куклите от 1 юни. Дзън-дзън. Маме, как се прибират? Мамо, тати, вижте. Самоубили са се.